Юху! Малко стана бам дървото. Ти искаш и бам дървото ли? Другия път ще го отсилиш. Искам по-малко. Добре, другия път ще стане по-бързо. Хайде! Юху! Браво! Трудна работа е тая, но ще питам полицая. Той ми каза запали, Забавно ли? слагащите светлини. Най-отгоре е червено, най-отдолу е зелено. Жълтата е между тях, кимна му, разбрах. Най-отгоре е червено, най-отдолу е зелено. Давай! Давай, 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 давай! Къде си, Мишо? Я ме погледни, бе! Не, погледни ме първо! Първо ме погледни! За поправка чака